Thank you.
Google. So I'm coming over. Right. I'm so prepared now. I'm gonna go to the club.
Thank you.
ne vedeli, след малко ще започне срещата, валидна за първенството на Национална баскетболна лига мъже между отборите на Ямбол, град Ямбол и Черномория Сича, град Варна. Представяме ви съставите на двата отбора. Гостите от Варна. С номер 1 Михаил Молдов. Номер 6 Светомир Куркев. 7 Никола Станчев. С номер 10 капитанът на отбора Василин Георгиев. 11 Мартин Котев. Номер 12 Мартин Стефанов. 13 Иван Спиров. С номер 17 Любомир Кирилевчев. Номер 22 Емилин Христов. 23 Мартин Иванов. 24 Лъчезар Тотко. И с номер 35 Мехмет. Старши треньор на отбора Даниел Кечки. Треньор Кирил Петров. Отбора на Ямбол. С нула номер Майкъл Жеков. Номер 4 Константин Тостов. 7 Саад Ризли. Номер 13 Павел Солосуров. 15 Поет Брайтън. Номер 21 капитанът на отбора Рим Иванов. 22 Джерамая Пейс. Номер 27 Александър Матушев. 41 Крастан Крастанов. И с номер 77 Георги Георганов. Старши тренер на отбора Тони Дичев. Следим за днешната среща. Старши съдия Мартин Корозов Пловдив. Следи Татьяна Михайлова Терия Вълчева София. Иван Методиев София. И дежурен представител на Българска федерация баскетбол Петър Стачев София. Thank you.
applauso per la canzone, per la presentazione e per la grande ragazza di Jeremiah Faye. Thank you.
Уважаеми зрители, да помогнем на 4 годишния Митко. За целта има разположени кутии в фоайето на Централния вход. Повтарям, да помогнем на 4 годишния Митко. За целта има разположени кутии в фоайето на Централния вход. Благодаря ви. Thank you.
wszystkie naruszenie, ustaliłem do numer perwy, gdzie był mógł dopóść pora na Czerwę Morę. Thank you.
наказателни удари изпълнява Кръстанов. Мяна в отбора на Ямбол, в игра, номер 13, Павел Теофилов. Начало на втората част. Thank you.
номер 6 от отбора на гостите с номер 5, второ лично нарушение.
del corte sottilato.
Вот раз за 23 номер 23 и удалось. Нарушение беше установено номер 12 от отбора на Варна Мартин Степанов, второ. Наказателното удари изпълнява Пейдж. Как ви изпълнили? Thank you.
προτείνουμε την ανανόηση του διαδικασμού.
отбелязали после защита за номер 7 от отбора на Ямбол Ридли, второ мисто на вечерие. Присъствали за отбора на Ямбол. Thank you.
Prego per te. Non è facile, perché sto facendo legge. Oh!
Sì, non lo so, credo di non alzare questo cuore di ambo le ricche. Prego. Thank you.
има най-правите истории, отбора на гостите, Венелин Христов, първо лично нарушение. Красанов изпълнява наказателните удари. Няма подбора на гостите на нашето на Молдов, за подрака номер 6, Светомир Туркия. На номер 4 от отбора на Ямбол, Константин Тошков, трето лично нарушение. Номер 23, Мартин Ирданов, първо лично нарушение. Смяна, отбора на Ямбол, на мястото на Александър Матука, от игра Дарин Иванов. На номер 15 от отбора на Ямбол, Плея Брайтън, второ лично нарушение.
Kramer is going to turn Ridley. Μαρτίν Στέφανο, σε πρώτη μισή να δεχτείτε. Να το δώσω με το τέλο, πάλι άμα το ρίχνει καλό. Yeah.
Thank you.
3 centimetri. Thank you.
Ascolta un po' che mi guardi te.
Ήρθε την Γεργάνο. Τρέτο. Thank you.
Thank you.
Thank you.